Здравейте, аз съм Ирена Григорова. Днес ще ви разкажа за величествен храм на Слънцето, който има огромни камъни, на които има изписана молитва за плодородие. Нека да започнем историята от начало, защото в нея има не само археологически проучвания, а и едно нелепо объркване, което се превръща в световна сензация. Всичко започва през 1936 година, когато Илия Радушин от Разлог намира в нивата си на 3 км от града огромен камък със странни знаци и рисунки. Изтърколва го в междата на нивата с изображенията надолу, за да не види никой, и забравя за него. 20 години по-късно, през 56-та година, комшията на Илия, Тодор Астин, натоварва високия 1,70 м камък на каруцата си и го носи в двора си, за да го използва като мост през вадата. Камъкът и рисунките обаче правят впечатление на случайно минаващия художник Тачо Танев, който в този момент подрежда експозицията в току-що направения музей в Разлог. Той отива в общината, взима каруца и веднага прибира плочата. Тачо Танев е специализирал в Лайпциг точно това. Символи и прочие. Хлъцва, изследва вдълбаванията, всичко и публикува плочата, голямата плоча за пръв път 56-та година с писание Музеи и галерии и се прочуваме. Веднага предизвиква страхотен интерес. Той казва, че плочата е правена грубо, но с уверена ръка и прави паралели от тук с микенската цивилизация, където орнаменти от това се среща при погребални материали, а после, както и той се изразява, са стилизирани в Египет. Плочата от Столоватец веднага привлича вниманието на изследователите и задава въпроси за възможна връзка с Египет и Микена, защото в долната й част ясно се вижда слънчева ладия и изправен мъж в свещено действие. Египетският мит за слънчевата ладия разказва, че Бог Ра всяка сутрин изгрява на небето, след като през нощта е преминал през 12-те порти на подземното царство. Въпреки че столоватската ладия много напомня на египетската, прави впечатление, че тя прилича и на змей, и на змия с глави отпред и отзад. Лутата слънчева ладия в цяла Европа, дето има, се оказва, че това е най-старото изображение на... Защото го определят и датировката е много относителна, горе-долу средата на трето хилядолетие. Сега, тук пише с египетски иероглифи, обаче от тук в Египет иероглифите, а не обратно. Датировката на плочите от Столоватец предизвиква много научни спорове. Всички те са за времето преди новата ера. А водещия археолог на последвалите разкопки Горанка Тончева ги поставя в средата на трето хилядолетие. На информационната плоча от Националния исторически музей виждаме надпис Второ хилядолетие, като има и предположения за 8 и 6 век. Ако приемем за коректна датировката от 3500 години преди новата ера, излиза нов, много интересен въпрос. Дали изображението от Тракия не е по-старо от тези в Египет, защото възникването на мита за слънчевата ладия е датирано от египтолозите с около 1000 години по-късно, 2500-2400 години преди новата ера. Ето как Илия Тантилов разчита цялата каменна картина и действията на жреца. Това е водата в трите сезона, в които е живо. Пролет, тия лъчове тук нагоре. Това поникват с горе. Той с божествените слова може да задейства стихиите, защото това е и вода, и стихии. Да. Това е горното небе, облаците, това е водата през лятото, когато е само една охлювица, една спирала и е центрирана върху слънцето, когато става оплождането на едния ден. И това е водата есента, когато слиза да замръзне.
Къде е намерена тази? Тази е намерена 73-та година, когато идва Горанка Тончева да прави разкопки на мястото, проучвания. И са се разтичали малко нашето МВР тук, милицията, в двора на Илия Чилев, който си събирал камъни за къщата там. И както пише и Горанка Тончева, на разпит, няма интервю, няма това онова, на разпит. Нали? И обяснил как е, но е запазил. Не я е натрошил, да речеш. Да. И е докарана в музея, но е докарана още веднага 57, 8, 9 година, защото я има в публикации и става ясно, че 59-та е идвал от Тодор Герасимов да проучи тая плоча. Той ги изкарва пък келтски. Тогава са били на мода келтите. Това е слънцето, това е водата също. Тази я имала в оригинал в музея. Оригинал в музея, да, защото тук се губи малко един от орнаментите. Пак лятото, когато е най-малко, има тук фаус. Тук малко се губи и тук е есента и тук има още едно знакче, което е като наистина. Но за мен е амин. Третата плоча е намерена при археологически разкопки в местността Столоватец. Тя е по-малко от първите две, но също е много интересно изписана. Там е намерен един голям фаус, кой знае защо 2 дена го описва в дневника, а не го е прибрала. Прибират само тая, намират ги като вторични, както и такива орнаменти, като строителен материал във вторични зидове от 6 век преди новата ера. Така че отпадат това с келтите, защото те са били строителен материал 6 век преди новата ера, направен върху плитък културен пласт, казва тя. Така я наричаме малката плоча, голямата, средната малката. Това е вулва, женския орган. Има го и като обредните хлябове на Димитър Маринов и той пита бабите какво е това. Това за плодородие на деца, за раждане на деца. Женски полов орган. И какво представлява? Мъж и жена преплетени. Даже на обредните хлябове и тук точно мястото на връзката е завързано с едно кръгче. Оригиналните плочи днес са разделени. Голямата и малката са експонирани в Националния исторически музей в София, а средната е в Исторически музей Разлог. На графиката, която стои точно до камъните в Националния исторически музей, ясно се вижда един детайл, който вероятно е изтрит на оригиналния камък, а го няма и на възстановката в Разлог. Това са две лодки. По-голяма, в която има 7 силуета, и по-малка, в която хората са 5 и са по-ясно четими. Двете лодки са изобразени от двете страни на вплетения силует, за който ни разказа Илия. Какво обаче могат да означават и каква е връзката между символа на зачатието и плаващите хора, не разбрах. Това са трите плочи. Четвъртата говори се, че е имало две в къщата на учителя по история Георги Радушин и е идвал, били са така добри познати с Александър Фол и той му е предлагал 25 000 лева да му съборят къщата, да вземат тия двете. Той не се е съгласил. Нещо такова са представлявали, островърх двускатно и с подобни само с 4 камъка, може би са били повече. Най-вероятно са били доста повече, обаче това е намерено, трябва да се копае. Откриването и проучванията на плочите от Столоватец са изключително събитие. Предположението за връзка с Микена и Египет, както и с келтите, които идват по тези земи около 3 века след направата на каменните плочи, са на път да превърнат обекта в едно от най-големите открития на миналия век. Тогава обаче се случва нелепа случка, която обръща всичко с главата надолу. През 1974 година, в края на септември, в последният работен ден на експедицията, водещия археолог Горанка Тончева не е на обекта. От земята излиза плитко погребение. Черепът е повреден, а и вече се стъмва, така че няма време за обстоен оглед на останките.
Иван Каркелев прави снимки. Няколко дни по-късно Горанка Тончева прочита в заглавията на столични вестници, че на обекта е намерено погребение на циклоп. Новината за откритите циклопски останки обикаля световните медии и всички погледи се насочват към Столоватец. Археоложката веднага се задейства. Оказва се, че е станало объркване. Намереният череп не е бил цял, предната му част била повредена. Заради това Каркелев е объркал дупката за гръбначния стълб с дупка от око на циклоп. Грешката е ясна и Тончева настоява да бъде написано опровержение. Това обаче не помага. Следва международен скандал и подигравки към българската археология. Така циклопския скандал спира проучванията и тайната на плочите от Столоватец остава неразгадана. Работата на обекта е възобновена едва 30 години по-късно. А това му намерихме и горната част, то е същото изображение като това, само че е на две парчета, пак така като строителен материал във вторичния зид. Имаш ли някаква представа в твоето изследване как са се използвали тези камъни? За плодородие на земята. Слънцето с сянката на фалуса да оплоди земята. Най-вероятно лятото на 22 юни, когато се става оплождането на Еньов ден, оплождането на земята, цъфтят цветята, берат се билки и така нататък. И да е правено такова упражнение. Този камък на оригинала горе ще видим е и машинка за излияния. Тук има едно вдълбаване, тук има друга повърхност и като полееш отгоре, водата минава през фалуса и отива долу в земята. Знаем, че египтяните са правили такива амулети каменни, на които не всеки е бил грамотен, се изчупа молитва за здраве. Полива се отгоре и се счита, че молитвата е прочитана, отдолу паничка, събира се водата, болният изпива водата и магията е направена. Колко ли величествен е бил този храм на Слънцето? Колко ли време е просъществувал и колко е бил голям? На всички тези въпроси днес отговор няма, но остава надеждата, че някога археологически обект ще бъде напълно проучен и тогава ще знаем отговора на тайната на камъните от Столоватец. До тогава може просто да им се полюбувате, като отидете в центъра на Разлог, където има тяхно копие, или да минете през Националния исторически музей и Исторически музей в Разлог, където са оригиналите. Ако ви е станало интересно, да ви подсетя за един лайк, бутона за абонамент или просто да споделите видеото на стената си, за да стигне до повече хора. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро.